5 неща, които да гледате при избор на имот във Варна, с реален пример от квартал Бриз. Първо, локацията. Няма спор, че мястото е всичко. Този апартамент е в квартал Бриз, точно срещу автобусна спирка. Трудно ще намерите по-удобно място. Второ, брой спални. Тук говорим за 3-стаен апартамент с две отделни спални. Едната е 12 квадрата, другата 9 квадратни метри. Трето, етажът. Най-честото изискване от клиентите без първи и последен. Този апартамент е на втори реален етаж в сграда без асансьор, но реално от входа се качвате само един етаж. Четвърто, изложение. Никой не иска северна темница. И тук, за съжаление, няма пълно щастие. Двете спални гледат на север, но имаме светлодневно с южно изложение, което носи светлина, тишина и уют през целия ден. Пето, цената. И идваме до най-важното. При положение, че в Бриз цените вече гонят 2500 евро на квадрат, тук говорим за само 1600 евро на квадратния метър. Това прави този апартамент истински удар на пазара. 180 000 евро, 112 квадрата, 2 спални, втори етаж, топ локация, ексклюзивно при мен. Ако търсите имот с добра цена и всички важни параметри, свържете се с мен и елате на оглед.